Добър вечер на професор Андреев. За мен е истинско удоволствие и искам чистосърдечно да ви благодаря за това, че вие участвахте много активно в създаването на сборника. Но също така искам да ви благодаря, че сте тук. За нас наистина е чест и удоволствие. Искам да ви задам няколко въпроса. След тази вечершното събитие, с какво чувство ще се върнете в България и какви са посланията, които ще отнесете с вас към вашите студенти, към нашите сънародници в родината? Ще започна с посланията. С посланията на първо място да не се забравят тия наши сънародници, които по една или друга причина са зад граница. Там възпитават своите деца. Те са хора като нас, ние сме хора като тях и грижата за малките задължително и удоволствие, без значение къде растат тия деца, да растат като българчета. Това бих могъл да отнеса и да кажа на студентите си, които немалка част от тях много добре знаят за нашите сънародници зад граница, въобще откъде са, по какъв начин са стигнали там, включително и за Великобритания. Благодаря ви. Смятате ли, че България има нужда от такива малки инициативи, като това чудо, съчетание на математика и история? Това не е малка инициатива. Напротив, всяка българска общност, всяка българска организация зад граница би могла да прави инициативи, могат да се сътрудничат помежду си, разбира се, което ще бъде още по-хубаво. И аз ще се опитам да хвърля мост към българи, които са в други държави, доста далече от тук, но мисля, че е възможно да се получи едно добро сътрудничество. И последен въпрос. Какво ще пожелаете на Сдружение Завет? От все така да бъдат запалени, все така да работят и да засилват темпа и да ни дават възможност за отслабване на темпа и включително на хора, които им сътрудничат, дори и към мен. Благодаря ви много.